слагаме само звук. Ще сложа имената кой-кой е. Качваме пътя до Вижа Плевен в един вечерта. Както искате, го разбирайте. Стигнахме. Какво каза, има стела? Добро утро! Благодаря! Влез в камера. Че отдавна не съм я виждал. Ето кой ме докара до Ботев. Тръгваме. Да ви дам малко предистория. Качваме Ботев. Вчера направихме час и половина някъде. Нощен преход от паркинга до хижа Плевен. Беше много яко. Това ми е първия нощен преход, обаче беше много яко. И днеска вече отиваме към Ботев. Много е красиво. Утре се надявам да посрещаме изгрева на хижата. И да, ще ви взема с нас. И връх Ботев е част от 100 национални туристически обекта, така че отиваме да си вземем печат. Е, ние реално оттам тръгнахме, нали? Ная. Бялата. Оле, че яко. Орка! Кажи сега, срещнахме ли мечка или не? Не сме срещнали все още. Ох, твоето все още. Няма срещнем мечка.
но поне вече знам как да я изложа. Колко знам за уикенда. После го върни къс вечер. Да. Сега на такава красота. Малко знам какво си. Мило, много е красиво и на умилив същия ни си тук, но още ще ти хареса. Почнахме ето там. Искаме да стигнем ето там. Стигнахме го. По-скъпо от тук на плата. Коя е другата хича? Къде спим ние. А, да. А пак има коли. Мога да се кача от тук, коли смятай. По-скъпо. По-скъпо толкова. Да, по-скъпо. Ама кафето е яко, ще те откапсва. Да. Само малко млекото ми изглеждаше съмнително, ама не мога да пия чисто на скъпи. Мога да се скъпи мляко. Само със соя. Ще се разбере по пътя надолу колко е било съмнително млякото. Нитро ще има. Да. Много странно, защото като го чета това нещо в главата си го пея. Да, нали? Гаражът е най-доброто.
от които да, са... Да, да. Здравей, приятелю! Много са красиви, само да не тръгнат към нас. Знаете, какво бързо ще слезем задолу? Там да, трябва да се върнем. Направи няколко кремни прези. Вече слизаме надолу. Много е красиво, наистина. Много яко. Ако може, щях да остана по-дълго време, ама трябва да слизаме вече. Надявам се да съм уловила една стотна от красотата, която видяхме днес. Защото наистина, между другото, извинявам се, че не гледам към вас, но вървя и е добре да гледам в краката си. Може би тук е момента да ви ги споделя, че аз по принцип имам страх от високо. В смисъл такъв, че дори да съм просто на един стол, например, и ако погледна надолу и видя, че краката ми съответно не докосват най-долната повърхност, която е пода, ми се подкъсяват краката, завива ми се свят и така нататък. Затова, когато вървим тук и особено когато пътеката минава точно по ръба, трябва да си гледам точно в краката и да не поглеждам настрани, защото да го погледна настрани, може да ми се завие свят и няма да е много забавно. Но да, изключително е красиво. Оцелихме време, страхотно. Макар че сега виждате, че вече съм се облякла, разбира се, защото си подухва. Но като цяло времето беше страхотно. Топличко, не духаше супер много, само по едно време горе на върха позадуха. И така. И да, но този ми страх от високо, той ми е отдавна. Обаче любовта ми към планината е по-голяма от страха, така че за нищо на света не бих се оставила един тъп страх да ме лиши от тази гледка, която и вие сте видели. Просто няма как. Отделно от това, който от вас ме познава по-отдавна, знае, че аз имам проблем на коляно, операции, по едно време нагоре. Малко ми се стърни живота, но всичко си заслужаваше. Заслужаваше си, гледайте. Thank you.
хванахме изгрева. Първата задача за деня е изпълнена. Абсолютно. Моля, само да.